конкуренцията си е конкуренция, но сме длъжни. Трябва да имаме конкуренция, за да се развиваме, иначе. Това е елемент с оригиналност. Единственият отбор с две оригиналности в съчетанието е руски. Не знам дали зрителите ме чуха в началото на репортажа ни. Това са особени елементи, които се присъждат. Единственият отбор с две присъдени такива е руски. Които на всяко състезание им се дават. Да, задължително. Ако са изпълнени коректно, без грешка, те са със стойност от 0,4, което е доста високо, защото рисковите колаборации, изпълнени от 3 гимнастички, носят същата стойност. В интерес на истината, тези елементи на оригиналност не винаги трябва да бъдат свързани с изхвърляне. Те могат да бъдат и с някакви древни елементи на боравене на уреда. Ето тук още веднъж. Това, което беше в редичката преди малко, беше втория елемент на оригиналност. Пропуснахме да го отбележиме. Нахлузване на обръча. Надали ще се отрази на съдийската оценка. Сигурно играят. Спаси летящ извън терена обръч. Мисля, че няма да се отрази особено и на оценката, въпреки че с тези крачки, които тя направя, това е елемент с трудност на финала. Би трябвало да не се зачете, но мисля, че няма да се отрази. Музика на Стравински свири. Много е хубаво съчетанието. Този момент с гоненето и зачитането и на незачитането е много такъв деликатен. Защото... Какво да ти кажа, вчера имаше възел доста дълго, продължително време. Те взеха по-висока оценка от нас на изпълнение. Има неща, с които няма как да се пребори. Композицията е хубава, битната е, доколкото знам, и от Людмила Димитрова. Зрителите ни знаят, тя е една българка, която работи там от години. Да, споменавали сме го много пъти. Да, и изиграха го с така голяма доза на сигурност, както аз казах. Спестиха всичко, което можаха да спестят и няма да се отрази на трудността. Завършиха успешно, без грубо изпускане. Сега трябва да чакаме оценка. Споменахме, че в Минск ги победиха Беларус. До последно нямаше да идват рускините. В последния момент решиха, че ще пристигнат. Защо според теб? Те в Минск са играли много лошо. Просто е било нещо страшно, както се изразиха всички, които са били там. И явно решиха, че им трябват тренировки с тази сменена гимнастичка. Това е начин. Мисля, че и търсят реванш. Това е мой 18,650 оценката им. Са първи, да им честита победа за рускините. Търсят реванш от българките, защото нашите ги победиха на